Здравейте, казвам се Александър Кръстев и съм директор продажби в Progress, една от най-големите компании в България, също американска компания от 43 години на NASDAQ, Publicly Traded. От около 6 години работя тук, имам 5 менеджери и 45 човека екип. Отговаряме за продажбите на софтуер в Digital Experience дивизията ни в Европа, Средния изток и Африка. И растем доста агресивно последните 5 години. Летата ми в Southwestern са от 2006 до 2010 година, може би едни от първите за български студенти в програмата. Невероятен опит се получих в тях и може би най-важния в цялата ми кариера. Едни от най-важните уроци, може би, които съм научил в Southwestern, беше, че the harder you work, the luckier you get. И също, че всичко е възможно, стига да имаш правилната мотивация, желание и да не се отказваш.